колкото време искаш. Радостно. Я фърли, я стой, стой, е, стой така, не пи парище. Да се приближа малко по надясното крило фърли. Да, да виждам. Много добре. Внимай с кривото, момче. Спокоен, спокоен. А, какво спокоено? Картичка вика. Направо! Много, много като мене така са викали. Спокойно, вики, спокойно. Много кат... близо, много близо. Не, не ще бе нещо. Както американците викат, famous last words.